Super ste. Pozdrav za абитуриента и цялото му семейство от Алишка Вунски, който се намира в Испания, и цялото му семейство. Айде! Yeah.
Thank you.
Come on.
Ревизориче, тук ли сме?
Thank you.
Димо, на мене GSM, на мене GSM. Ако някой му липва. Най-красивите абитуриенти, ще се кълтачи на клините. И всички боси са това си. Thank you.